Здравейте, приятели! Днес ще обсъждаме ще ви честита новата година и ще обсъждаме неща. Значи сега първо ще започнем с честита нова година. Всичко най-добро и лайквайте, харесвайте клипове. Все едно и също е. И така. Абонирайте се и може да кажа клип към не знам към колко, защото съжалявам за музиката, защото аз не съм си в нас сега. И така, ще снимам, аз сега си намерих Gangster Vegas, както ви обещах, ще снимам на нея първи епизод. И така, дано да ви хареса клипа, ама не знам в колко сега съм на Сливен и след малко ще приключвам клипа. Нека дано да ви е харесал и честита нова година и всичко най-добро и абонирайте се, лайкнете го и всичко каквото искате.